Добре, здравейте! Ще започнем днес нашето събитие сега. И ще си говорим за сервис, по-скоро за мобилния сервис и всъщност дали това е необходимото зло за всеки един бизнес, който продава техника, оборудване или машини, или всъщност може да бъде печеливша дейност. Малко за мен, ако смени сайта, чудесно, ако смени слайда. Чудесно, аз съм Ганчо Ганев и съм бизнес консултант. Всъщност по образование съм инженер, доктор на науките, завършил съм Техническия университет Варна с специалност двигатели с вътрешно горене. И всъщност почти целият ми практически опит и боравенето ми в професията е било свързано с някакъв вид сервис. И опита ми е започнал от канала като монтьор, диагностик, след това главен сервизен инженер, минавайки през менеджер и достигайки последните няколко години като директор след продажбено обслужване. От 2 години съм на свободния пазар и практикувам свободната професия, с която консултирам различни организации как да печелят по-добре от инвестиции в складово стопанство, а също така и от сервизна дейност. Толкова за мен. Всъщност имаме сайт, който може да разгледате и да видите много повече информация, свързана с услугите, които предоставям. И така, това, което се говорим днес е как да решим най-големия проблем в мобилния сервис. Но преди да говорим за мобилния сервис, нека да споделя едни много интересни тенденции, които са свързани, които са в световен мащаб и които се наблюдават много ясно. В световен мащаб става все повече търсенето и предлагането на сервизна услуга, съответно. Увеличено търсене на услуги и то през интернет. Също така, увеличено участие и взаимодействие на така наречения изкуствен интелект. През цялото това време с увеличаването на изявите на изкуствения интелект виждаме и едно наистина доста сериозно предизвикателство, което е свързано с намаляването на техническия персонал, а също така и липсата на техническите умения. Все по-малко виждаме това в хората, които кандидатстват и въобще наличните хора, които искат да вземат позиции в сервиса. Също така, един от основните проблеми, това, което е причината днес да сме заедно, е ниската ефективност или възвръщаемост от инвестицията в сервис. Въобще от моят опит, виждайки многократно много опити и работейки с много в сервизи, наистина се оказва изключително голямо предизвикателство да превърнем сервизната дейност в печеливша. Какво е мобилен сервис? Всъщност, многократно, може би тук понякога ще казвам под мобилен сервис полевата услуга. Това е малко едно отклонение от моя страна, което е свързано с това, че по-голямата ми част от практическия ми опит е свързан с мобилен сервис на полето, където е селскостопанските машини. Така че, извинявам се предварително, но когато ме чуете да говоря за полева услуга, и моля, разбирайте, че става въпрос за мобилния сервис и мобилният сервис се отнася до дейностите, извършвани от персонал или техници на дадена компания или организация на място при клиента, а не съоръженията на компанията. Мобилният сервис включва инсталиране, поддръжка, ремонт или други видове дейности за продукти или оборудване, които са доставени вече на место при самия клиент. Мобилният сервис може да обхване широк спектър от индустрии, включително производство, телекомуникации, здравеопазване, комунални услуги и информационни технологии. Има няколко ключови аспекта, които задължително вървят заедно с мобилния сервис. Това е, че всъщност говорим за поддръжка на място при клиента. Техниците на мобилния сервис пътуват до местоположението на клиентите, за да изпълняват задачи като инсталиране на оборудването, ремонти, настройки или поддръжка. Взаимодействие с клиентите. Персоналът на мобилния сервис често взаимодейства директно с хората, с клиентите, като адресира техните запитвания, предоставя техническа помощ и гарантира удовлетвореност на клиентите от предоставената услуга. Дистанционна диагностика. С напредъка на технологиите, мобилните услуги
включват все по-често дистанционна диагностика и отстраняване на неизправности, при които техниците използват инструменти като сензори или системи за дистанционно наблюдение, за да идентифицират и решат проблеми без да присъстват физически на обекта при клиента. Планиране и изпращане. Ефективното планиране и изпращане на персонала за полеви услуги е от съществено значение за осигуряване на временната реакция на исканията на клиентите и оптимално използване на ресурсите. Мобилният сервис изисква много стриктно или коректно управление на части и на инвентар на оборудване, допълнително оборудване под инвентар се разбира. Управлението на резервни части и на това допълнително помощно оборудване е от решаващо значение при операциите по обслужването на място, за да се гарантира, че техниците имат достъп до необходимите им ресурси и компоненти, части, за да изпълнят задачите си незабавно и то на место при клиента. Събиране и отчитане на данни. Операциите по мобилните услуги генерират значително количество данни, свързани с дейностите по обслужване, взаимодействие с клиентите, производителността на оборудването и други. Анализирането на тези данни може да даде представа за подобряване на ефективността на услугите, идентифициране на тенденциите и повишаване на удовлетвореността на клиентите като цяло. Мобилният сервис играе жизнено важна роля в гарантирането, че продуктите и оборудването се инсталират, поддържат и обслужват ефективно, за да отговорят на нуждите на клиента и да увеличат максимално времето, което клиентите използват тези машини. Няколко ключови показатели, които са изключително важно и много добре да ги знаем, когато говорим за мобилен сервис. Ключовите показатели за ефективност и данните за операции по мобилните услуги могат да варират в зависимост от конкретната индустрия, целите на компанията и изискването на клиентите. Въпреки това, някои често срещани KPI данни, които аз считам за важни за измерване на ефективността и ефикасността на операциите, включват процент на фиксиране за първи път, FTFR. Този KPI измерва процента на обажданията или посещенията за услуги, при които проблемът е решен при първото посещение, без да е необходимо допълнително проследяване или повторни посещения. Високия FTFR показва ефикасни и ефективни операции за полеви услуги, като свежда до минимум престоите за клиентите и намалява разходите, свързани с многократни посещения. Типичната цел за този показател е от 80 до 90%. Въпреки това, индустриите с много сложно или специализирано оборудване могат да имат по-ниски цели за FTFR поради естеството на проблемите. Средното време за ремонт. Този показател измерва средното време необходимо на техниците за полеви услуги да поправят и разрешат докладват проблем. По-ниският показател показва по-бързо време за реакция и разрешаване, което води до по-висока удовлетвореност на клиентите и намалени оперативни проблеми. Идеалният MTMTR варира в зависимост от вида на оборудването и предоставената услуга, но целта средно взето е от 4 до 8 часа. Въпреки това, за критично оборудване или услуги организациите могат да се стремат към още по-бързо време за разрешаване на проблем. Съответствие на споразумението за ниво на обслужването. SLA, ще го виждате много често, когато говорим за мобилна услуга или въобще за услуга. И той измерва процента на ангажиментите за обслужване, поети към клиентите, които са изпълнени в рамките на договорения срок. Мониторингът на спазването на SLA помага да се гарантира, че операциите по полевите услуги съответстват на очакванията на клиентите и договорените задължения, като поддържат удовлетвореността и лоялността на клиентите. Организациите обикновено се стремят към нива на съответствие от 90% или по-високи. Степен на използване на техниците. Едно от ключовите показатели, които следва да следят, особено когато говорим за ефективност или рентабилност на сервизната дейност. Този показател измерва процентът от времето, което техниците на полеви услуги прекарват ефективно ангажиране в продуктивни сервизни дейности, в сравнение с общото им налично работно време. Максимизирането на използването на техниците осигурява ефективно разпределение на ресурсите и помага да се идентифицират възможностите за оптимизиране на планирането и разпращането на работната сила. Целевата степен за използване на техниците е от 70 до 80%. Имайте предвид, че в сервизната дейност, която се работи с ремонт на машини,
Нерядко се говори за ефективност над 100%, което е много интересно как се получава. Някои вече знаят, но ще бъде наистина интересно да коментираме как можем да получим или по-скоро да фактурираме повече време, отколкото е налично, което отговаря на ефективност над 100%. Последният параметър, за който искам да коментирам, е оценка на удовлетвореността на клиентите. CSAT измерва нивото на удовлетвореност или щастие, ако искате, на клиентите от услугата, предоставена от нашите техници. Обикновено се измерва чрез проучвания или обратна връзка, събрана от клиентите след посещението за извършване на услуга. Мониторингът на резултатите на този показател помага да се идентифицират областите за подобряване на качеството на услугите, комуникацията и цялостното преживяване на клиентите. Целите за удовлетвореност на клиентите могат да варират, но организациите често се стремят към резултати поне 80%. Всъщност, към тези показатели могат да се добавят и много други, като примерно общ брой обаждане или тикети за услуги, средно време за реакция, показатели за управление на части и допълнително оборудване, ниво на обучение, сертифициране на техниците и не искам да пропускам, че е много добре да имате показател, който измерва злополуки или неща свързани с безопасността. Толкова с теорията, надявам се не съм ви отекчил и стигаме до този проблем, който обещах да се занимавам. Най-големия проблем, вече коментирахме, е как да направим нашата сервизна дейност ефективна или печеливша. Тук има два основни аспекта, за които ще говорим и които са пряко свързани с възвръщаемостта на инвестицията. И това е цената на труда и заетостта. Две неща. Най-често цената на труда се определя, гледайки какво другите правят. Тоест, взема се някаква цена от пазара или от конкуренция. До тук добре. Но, ако говорим за стоки, обикновено подходът е съвсем различен. Не гледаме, да, имаме предвид каква е цената на подобни стоки на пазара, но всъщност това, което правим е, че имаме себестойност на стоката и съответно изчисляваме надценка. Ако крайната цена е пазарна, супер, най-вероятно ще се справим достатъчно добре, ще бъдем конкурентни и ще продаваме нашия продукт. В сервизната дейност подходът е подобен, когато говорим за един научен подход. Ако имате един сервизен техник и искаме да наемем този сервизен техник с заплата съвсем примерно, абсолютно няма нищо общо тук с някаква реална ситуация, а съвсем примерно, да кажем 3500 лева с данъците, то всъщност това, което правиме, ние купуваме един час на този техник или себестойността на един час на този техник е 3500 лева делено на 168 часа. Това са средно работните часове за месец. Означава, че ние купуваме един час на този техник на 21 лева на час себестойност. По същия подход, както с материалните стоки, следва да калкулираме една надценка. Препоръката за марж на печалбата в сервизен труд е между 50 и 60%, което е много важно да отбележим. В този случай, изчисляването на цената, която е на пазара, следва да бъде 21 делено на 100% минус 60%, което е 52,5, или по-скоро да закръглим тази цена на пазара, с която следва да излезем от 55 лева. И както виждате, това, което се случва на практика, няма абсолютно нищо общо с пазарните цени, защото в момента, ако погледнем, цената на пазара на труда за сервизни услуги е някъде между за 50 до 150, като има и цени, които са и по-ниски, и цени, които са по-високи, но това е специфичното или това, което се вижда най-често. С две думи, отново, подходът е нещо, което е свързано с това какво прави конкуренцията, а не това, което всъщност се изчислява. Има и още едно нещо важно. До тук добре. Калкулирахме добра надценка. Нали така? Би трябвало да бъдем печеливши и да бъдем ефективни.
По този начин нещата трябва да са окей, говорейки си като рентабилност и възвръщаемост от сервис. Но всъщност на практика въобще не е окей. Сервизният проблем се оказва, сериозният, най-големият проблем, се оказва заетостта на сервизните техници. От практиката ми, обикновенно, едно от най-високите заетости, които на практика се реализира и се вижда, е порядъка на 30%. Тоест, един сервизен техник се оказва, че е продуктивен едва 30% от времето, в което е нает да работи. Разбирайте, от 8 часа работни, човека е с 2 часа и половина, които е фактурирал. По този начин, 30% по 168 часа на месец, по 55 лева, не дават ето този приход, който имаме тук. И стигаме до големия проблем, защото ако се спомняте преди това, ние взехме този човек, той на нас не струва 3500 лева. А това, което реално на практика се оказва, дори с тази хубава надценка, която сложихме на себестойността на труда, по-малко от това, което фактически ние плащаме и плащаме директно. Така и се оказва основният проблем, че в крайна сметка ние не можем да си възвърнем инвестицията, защото сервизния реално с 30% продуктивност ни дава много по-ниско от това, което не трябва, за да си възвърнем инвестицията и да спечелим. Както разбирате, нали, съвсем естествено е, че нещата вървят в две различни посоки и основни за подобряване на рентабилността. Първото, което е напълно нормално и което вече виждаме навсякъде, е да увеличаваме цената на труда. Цените на труд за час достигат над 120, а дори над 150 лева на час поради тази причина. Докато себестойността, общо взето вече имате представа как да я сметнете и да я разберете. Този път е очевиден. Няма да го коментирам, защото според мен има по-добро решение. Наместо да увеличаваме самата цена на труда. Не ме разберете погрешно. Нямам нищо против цената на труда да бъде достатъчно висока. Особено когато сервизът е наистина качествен и предоставя необходимото ниво на обслужване. Но, разчитайки само единствено на цената на труда, не би било достатъчно ефективно според мен. Най-добрият начин, който аз познавам, за да получим наистина една добра ефективност и рентабилност от сервиза, е насочена към заетостта. Защото вече видяхте, че ние коментираме една заетост, реална заетост, която е в момента в сервиза в порядъка на 30%. Това предоставя огромен ресурс или възможност за увеличаване на приходите. Ако успеем да увеличим този 30% дял. Тук има две неща. Първото е да ангажираме техниците, да им обясним логиката, да им покажем нашето намерение, да ги обучаваме постоянно и да ги насочваме, дори да ги стимулираме по всякакъв начин, за да се увеличава продуктивността. Най-успешният инструмент, който аз лично съм видял за увеличаване на ефективността е всъщност планирането. Планирането ни позволява да подредим всичките неща за сервиза, като заетост, приходи, работа, кой кога и къде да отиде да постигне всичките задачи, така че да отнеме максимално малко време, е начина, по който да увеличим продуктивността. Сега, нещо много съвсем просто. Представете си, че имате едни дрехи, които искате да подготвите за пътуване. Колко дрехи ще съберете в един купър, ако трябва да ги нахвърлите? Предполагам, че вече се е случвало. Но ако ги сгънете и грешливо подредите, ще съберете ли повече? Отговора мисля, че е разбираем и мисля, че всички от нас са го срещали многократно. Това, за което говорим в сервиза и за увеличаване на ефективността, рентабилността в сервиза, всъщност
е подреждането на дрехите. Да можем да планираме заетостта, да подредим всеки един сервизен по коя задача, кога ще отиде и какво ще свърши, е едно нещо, което ние следва да планираме много внимателно. И следва да го планираме в няколко дни напред, а не днес реактивно. За да може това нещо да се случи, най-добрият начин, който аз познавам е използването на софтуер, който ни позволява да регистрираме всяка една задача, запитване, след което чисто визуално, графично да подредим тези задачи в бъдещето, за да можем да видим как най-добре пасват в графика и освен да ги подредим, съответно след това да го проследим, че това нещо е изпълнено точно по този начин. Още повече, когато го виждаме графично и го виждаме подредено в софтуер или в друг инструмент, ние можем да си представим много по-лесно нещата как са подредени, да ги преорганизираме, така че да се получат наистина ефективно. Сега искам да предоставя възможността на нашите колеги от SBS, за да ви покажат на практика как всичко това нещо, което ви разказах тук с планирането, което за мен е ключа към предоставянето на тази възможност да получим максимална продуктивност от сервизните техници, може да се осъществи на практика и всъщност вече е реализирано, като надявам се да чуем и директен отзив от човек, който използва този софтуер, за да ни разкаже практически ползата. Благодаря ви за вниманието и предоставям вече сцената и екрана по-скоро, възможността да представя презентацията си на колегите от Smart Business Solutions. Заповядайте, колеги. Здравейте, само да видим колегата Ивайло, който ще презентира нашия продукт. Нещо го изхвърли Zoom. Много ще влезе пак. Ако има въпроси през това време, с удоволствие. Понеже закъснях малко, за което се извинявам, нали, записа ще бъде предоставен в последствие. Да, ще го кача в интернет. Докато ето го Ивайло, но знаете ли как става повече от 100% ефективност в сервис? Пишеш грешни сметки и готово. Нищо, не. Обади се на Хари Потър. Не, сериозен е въпросът. В смисъл, наистина сериозно ви задам. Как можем да фактурираме повече от 8 часа на клиентите от един сервизен техник? При положение, че той работи само 8 часа. Има типични неща, които едно нещо се прави и може да е валидно за няколко клиента. Стандартизирани работни времена. Това, което ще видите е страшно много в оторизираните сервизи на автомобилните марки. Когато отидете си оставите автомобила за обслужване, реално това, което ви фактурирате на базата на стандартизирани времена, а времето за извършване на тази операция реално на техника е много по-малко. Затова таргета е над 100%. Заповядай, Вайло, извинявай за прекъсване. Здрасти, съжалявам, имах малко технически проблем. Само да съм сигурен, моля да ми потвърдите, че абсолютно всички виждате екрана, който съм шернал. Екрана е сив, тъмен. Добре. Секунда. Така трябва да бъде, по принцип. Така, здравейте. Аз съм Ивайло Демирев и съм част от екипа на SBS и сега ще ви представя един нов инструмент. Инструмент, който вече успешно се използва от много компании и техници и им помага да реализират по-добър бизнес растеж, да направят по-добро обслужване на своите клиенти и при всичкото това е лесен за работа. Знам, че ви звучи малко като бързо, качествено и евтино, обаче с течение на презентацията ще се убедите, че всичко това е възможно. Преди обаче да ви запозная в детайли какво представлява този софтуер, този инструмент, който ще ви представя, нека ви запозная как всъщност се роди той. Беше 2017 година, когато с нас се свърза една компания, която искаше да бъде лидер
на пазара в корпоративно почистване и поддръжка на сгради и оборудване съоръжения. След дълго проучване, което бяха направили на пазара от тяхна страна, относно това дали има решение, което може да им помогне с мобилните техници и групи, те бяха установили, че на пазара нямаше такова софтуерно решение. И така ние направихме дълги анализи, за да разберем абсолютно всеки един техен проблем. И по време на този анализ, който правихме, в нашата глава се роди една мисъл. Срещат ли се същите проблеми в други фирми с сходна дейност? Нима може, че компания, която иска да бъде лидер, само тя да има тези проблеми. Така ние тръгнахме и направихме интервюта с много фирми от различни индустрии. И независимо от бранша, в който беше дадената компания, то всички те имаха общи проблеми. И тези проблеми бяха като едно купче Рубик, което им пречеше да развиват по-добре компанията си, да изпълняват по-добре операциите си ежедневни и да реализират по-добър бизнес растеж. Какви обаче бяха проблемите, които се натъкнахме при всички тях? На първо място имахме много бавно и трудоемко генериране и актуализиране на самите графици. Графиците се правиха от хора, които направо бяха виртуози. Те работиха с 2-3 Excel и прехвърляха информацията от един Excel в другия Excel, правиха различни оцветявания на редовете, колонки от единия Excel в другия Excel, пак оцветявания. И въпреки всичко това, пак се получаваше, че някоя профилактика е забравена или пък важна задача закъснява. Друго нещо, което много беше, че често липсваше информация за точната задача и се пращаха хора, различни екипи на близки адреси. Нямаше актуални статуси на задачите и когато възникнеше авария в дадения ден, то тя да може да се вкара в графика, беше съпроводена с обаждания и чатове, защото ситуацията беше къде са техниците, не знаем точно. Кой каква задача има в момента, не знаем. Изпълнена ли е задачата при някой клиент, чакайте да звънна, пишеме, той не отговаря и така много загуба на време. След това имаше липса на важна информация. Техниците сутрин си получаваха графика на хартия и през деня драскаха какво са изпълнили или обграждаха кръг, че какво не са изпълнили, за да може то от Excel да бъде прехвърлено за изпълнение в следващ ден. Обаче в тази хартия много често липсваше важна информация за дадената задача, като контактни данни на човека, адрес, някакво допълнително пояснение за изпълнение на дадената задача. Някой път даже нямаше яснота какво точно трябва да се направи и какви материали са необходими за изпълнението на дадената задача. И всичко това водеше до повторни посещения и много загуба на време на целите екипи. След това хартиените протоколи. Много менеджери казват, че техниците не обичат да работят с новите технологии, обаче техниците най-мразят да пишат на хартия. И въпреки, че всичко беше писано вече в няколко Excel преди това, те накрая техника трябваше абсолютно всичко да го напише на ръка. Кой клиент е ходил, какво е правил, какви материали е вложил, колко време е бил на обекта. Няма да отварям скобата, че някои неща бяха така написани, че после аптекари трябваше да разчитат тези протоколи, но това е съвсем друга тема. Бавно фактуриране. Тук даже ще добавя, ако въобще се фактурира. След като са написани всичките протоколи на ръка, техниците трябваше да ги занесат в офиса, където някой отново ръчно да набие цялата информация в напълно отделна система и така се получаваше много загуба на време. Обаче, другото, което беше по-лошо, че много често протоколите се губеха под седалката на някоя кола или на някое бюро, затрупано с всички други листа, които се намираха там. И така, вместо компанията да прибере парите за извършената вече дейност, то този процес се разтегляше много напред в времето. Надежни справки и много Excel. Това ми е на мен най-болната тема, понеже аз обичам да работя с данни и да взимам решения базирани на данни.
повечето компании поддържаха супер много Excel за различната информация. Даже често чувахме изречения като къде е Excel на Мария, този месец нали, работим по Excel на Тодор, вече е 10-то число, що не са прехвърлени данните в главния Excel и тем подобни неща. И въпреки всичките Excel и многото загуба на време за поддържането им, то накрая да се вземе справка като ефективна заетост на хора, изпълнени услуги по обекти и клиенти, маржове и тем подобни, си беше направо истинско предизвикателство. И въпреки целият този труд, който кипеше, накрая в компанията имаше неефективни служители, недоволни клиенти и много пропуснати печалби. Така ние прекарахме буквално хиляди часове в обмислене и реализация на различни възможни решения. И през цялото това време, което прокарвахме, ние обаче мислихме само едно, че за да има някакъв успех това решение, което ще предоставим, то трябва да бъде лесно за работа. И точно по този начин се роди инструмента, който ще ви покажа. Това е SBS Field Service и е един от най-лесните софтуери в България, с който може да се автоматизира и организира работа на техници и мобилни групи, за да може да обслужвате клиентите по-лесно и да реализирате по-добър растеж. Благодарение на този софтуер, всичките проблеми, които ги виждате тук, вече може да останат малко в миналото. Така, и тъй като нашия фокус е върху техници и мобилни групи и как да улесним ние техния живот и техните дейности, то започвам с мобилното приложение. Има специализиран ап, с който да работят техниците. Това си е специално мобилно приложение, не е веб приложение, което е респонсив, работи на мобилно устройство. Тук всяка една функционалност и всеки един бутон е реализиран по такъв начин, че да е за мобилно приложение. Така, виждате основния екран в момента на слайда. Тук техника лесно се ориентира в кой ден колко задачи трябва да изпълни. За всяка една задача имаме кратко описание, клиента на задачата и в колко часа е планирано да започне работа. Когато се влезне в детайли за дадена задача, вече може бързо да се ориентираме от кога до кога трябва да извършим, с кои колеги трябва да извършим дадената дейност и някакви специфични инструкции от хората в офис. Така че да не забравим нещо важно за изпълнение. Имаме бутон, който отваря директно Google Maps, така че техника да не се лута по различни адреси и по най-бързия начин да го закара до желаемата дестинация. Отделни тапчета, услуги, материали, където бързо и лесно може да се добавят вложените услуги, материали и техника да отчита време по дадените дейности. Много важно, прикачване на снимки към всяка една дейност, възможност за работа с чеклистове и подпис от страна на клиента, с който да се авторизира изпълнението на дадената задача. По този начин ние имаме винаги актуален график на техника, информация за статусите на задачите в реално време, понеже той когато отчита време, ние веднага знаем, че тази задача вече е започнато изпълнение и хората в офиса имат тази информация. Ако клиента случайно се обади, човека, който е координатор, може да каже да, техника е започнало изпълнението на дадената задача. Имаме актуална информация за ефективна заетост на хората чрез отчитането на времето, история на вложените услуги и материали по обекти. За всеки един сервизен обект има вече история колко материали, колко услуги са вложени, кой ги е вложил и кога ги е вложил. И може да се постигне марш по всяка една задача. Но, което е най-важно, без повече хартия. Така, освен мобилното приложение, имаме и тикет система. Тя е направена за да улесним живота на хората, които са в офис.
Така те с един поглед могат да се ориентират колко нови задачи имат, колко задачи са в процес на работа и те са отговорни за тях и има ли някакви стопирани задачи. Освен това има клиентски портал, откъдето клиентите могат да изпращат те заявки, така че да се оптимизира времето на вашите служители в офис. Освен това, също трябва да добавя и за профилактиките, че въвежда се първия документ и след това с два клика се копира за целия период, така че вече и там се оптимизира много времето. Специализиран екран за назначаване, с който слагаме хикс на всичките Excel. С един бърз поглед може да се ориентирате кой човек, колко задачи има, в кой ден и за още по-голямо улеснение, различните статуси са в различни цветове. Така че още като видите екрана, може да видите кои задачи са изпълнени, кои са започнати работа и кои са само планирани. Освен по хора, този екран може да го виждате и по екипи, ако работите по екипи, а не по отделни служители. Може да филтрирате всички тях по региони, по отдели и нещо много важно е, хората могат да се филтрират по квалификация, така че да сте сигурни, че точните хора ще изпълнят дадена дейност. И няма да пратите някой стажант или неопитен в специфична дейност, който да омаже тотално нещата. Календар, който подобрява комуникацията вътре екипа, защото с един поглед може да се ориентирате какво е състоянието в цялата компания. И този календар може да го гледате по дни, седмици, екипи или хора, различни цветове пак за различните статуси, отделно нотификации при всяка смяна на статус, за да заинтересованите хора получават нотификации, така че да не се спуска нещо, кога е започнато, дали е просрочено, кога е завършено и така нататък. Отделно към всяка една задача може да водите чат и отделни дискусии да водите. Карта, на която виждате отворените задачи, къде се намират в момента и също техниците. И директно от картата може да назначите отворената задача на най-близкия техник. Така че да оптимизирате тяхното време в път и да не пратите някой от най-далечната точка към най-далечната задача. Предлагаме възможност за интеграция на Power BI, така че да получите необходимите анализи в разрез, който на вас ви е нужен и да виждате примерните справки, като изпълнени заявки, просрочени заявки, заявки по клиенти, вложени услуги и материали по клиенти и така нататък, така че да въоръжите вашите екипи с правилната информация за взимането на точните решения. Така, благодарение на това ние имаме вече лесно генерирани графици, без забрава на профилактики, защото планирате всички профилактики напред и те стоят в календара след това да бъдат назначени. По-добре се обслужват авариите, знаете във всеки момент кой техник е свободен, коя задача е изпълнена, така че като изникне авария да я пратите до най-близкия човек, който има свободно време. Подобрена комуникация с чатове, нотификации, календари, проследимост на всичко в реално време, всичко работи в реално време, във всеки един момент сте информирани за какво става въпрос и бързи и подробни справки. Но това не е всичко. Така, системата е базирана на платформата ERP.net. За тези, които не знаят, това е една от най-големите ERP платформи в България. И реално по този начин предоставяме възможност на клиентите да избират или могат да използват само сервиза, или могат да използват цялостно решение. Дори може да стартират само от сервиза и леко по лека да активират други модули и това е като да включваш на по-следваща предавка и бизнеса да почва да се движи още по-бързо. Обаче, независимо колко е голям клиента и какво използва, той получава абсолютно всички ползи от платформата. Дори да ползва само сервиза, всичките ползи пак са на лице. И част от ползите са
Имаме автоматизация. Всички модули са напълно интегрирани и няма въобще нужда от повторно въвеждане на данни. Има възможност за автоматично генериране на продажби от протоколи, автоматично генериране на фактури, изписване на материали или да се фактурира с няколко клика, изпращане на имейли, напомнителни писма и още много други функционалности. Ако някой има желание, мога да му разкажа допълнително за тях. Сигурност. За съжаление, в днешно време в света всички корпорации минават на дейта центрове и това е правилният начин на работа. Тук обаче все още има хора, които вярват, че когато данните са при тях, са на по-сигурно място. Ние вече сме се сблъсквали с фирми, които са били хакнати от хакери и после, за да им се отключат данните и да могат да работят, те бяха изнудвани. Така че, нали, като съвет, не правете вие тази грешка. Никога не може да достигнете нивото на сигурност, както е в един дейта център. Последно поколение сървъри и инфраструктура са за разположение на бизнеса ви, така че той да може да работи по-добре, по-бързо и да генерира повече печалби. И благодарение на SaaS, вие винаги работите на последната версия и без никакви такси за актуализация. Така, ако се чудите, нали, защо, въпреки всичко, което сте чули, пак се чудите защо да работим с тези хора, защото ние имаме опит. Над 10 години вече сме реализирали много подобни проекти зад гърба си. Може да ви споделим много добри практики, но същевременно да ви помогнем така, че да запазите уникалните си предимства, понеже всяка компания си е уникална, всяка компания си има ключови предимства, които ви помагат да работи по-добре. Така че ние можем да ви помогнем. Освен това, софтуера вече се използва от над 150 техника, над 30 координатора и месечно се обработват над 5000 заявки. И най-важното, накрая, поддръжката, понеже ние знаем, че една система, колкото и добра да е тя, без поддръжка не струва нищо. Така че наши консултанти са винаги на разположение за бърза реакция, така че да ви помогнат при всяка трудност или промяна. Благодаря ви за вниманието и това беше накратко от мен. Вече, ако някой има допълнителни въпроси, сме на разположение. Ивайло, да ти помоля да дадеш думата на госпожа Борислава Филипова. Да, заповядай, Бой. Здравейте, казвам се Борислава Филипова. Аз съм менеджер ключови клиенти в компанията Mobile Services AD. Занимаваме се с комплексни фасилити услуги, като предлагаме услуги в основни направления, професионални услуги по почистване и техническа поддръжка на сгради и специализирани съоръжения. При нас много време реално се използва тази система, която ви представиха от SBS преди малко. Първоначално преди, може би точно 2017 и 2016, не знам, 2017 почнахме да работим с ERP и може би 2018 вече активно при нас беше реализирано въвеждането на тикет система, в която се въвеждат всички заявки от клиентите. Съответно, може би година след това, много активно успяхме да внедрим да се използва и управление на заявките от оперативните звена. Бих искал да ви разкажа малко повече по отношение на частта с техническата поддръжка, как реално използваме тези системи. Първо, все пак, нали, за нас беше важно да осигурим една прозрачност за нашите клиенти, как се случват ремонтите, дали вървят, докъде сме, всички статуси да са достъпни до тях, да се видят. Това те правят през техния профил в тикет системата. Изключително лесна система за ползване, много лесно си клиентите.
В последствие успяхме първо насърчително, после задължително да накараме и техниците изцяло за всички дейности, които извършват по заявки с ремонтите, да отразяват свършената работа и съответно вложените материали през тяхното мобилно приложение, което е инсталирано на мобилните им телефони. Малко в началото имаше така недоверие, тъй като те работеха по по-различен начин. Фокуса на тяхната работа е да извършват реално, нали, самите ремонти, но като видяха, че е лесно за ползване, свикнаха. Както казах, нали, първо ги насърчавахме, че това е един процес, който трябва да се измине с помощта на всички оперативни супервайзори, които са преките ръководители на техническите екипи. Те са най-добре запознати какво точно правят, как точно може да ги затруднят, за да могат да стигнем и стигнахме до този момент, в който всички техници да отразяват извършените дейности в системата. Това, което така допринесе и е полза за нас от гледна точка на това, което ви показа Ивайло, в всички тези неща, които ви показа Ивайло, ние наистина ги ползваме в този вид. В смисъл изготвяне на графиците, за да се планират профилактики или ремонти, които се планират, да се оптимизира времето на екипите по райони, защото е много важно, когато има отдалечени обекти, трябва да се групират посещенията, да сме гъвкави, да разместим графика в реално време, много да кажа. Това е много голямо преимущество на тази система, че всичко, което се вижда, то е достъпно до клиентите да видят в реално време как се движат нещата, да проверят какво сме извършили, защото те достъпват и протоколите, в които техниците са отразили извършените дейности. И в същото време супервайзорите да видят, ако има някъде проблем или е необходимо някакво последващо действие, примерно да се предложи друг ремонт последващ на клиент, да могат да реагират, нали, да върнат обратна връзка съответно, че има такава необходимост. Това е така най-общо, което при нас много във времето смятам, че сме оценили, че го имаме, че нали, разполагаме с такъв инструмент, в който може да, освен да си изчислим освен да си изчислим цената на труда и цената на всяка една заявка, да можем да си поставим ни определени KPI, които може да постигнем по отношение на сервизните екипи. Тези KPI са измерими, достъпни, включително и с интегрирането в BI. Също така и колегите, които стоят тук в администрацията, двете системи, тикет системата и ERP са пряко свързани и информацията дори да не се вижда в тикета, може от тях да се достъпи много лесно и да се проверят нещата, които са извършени или да се извършат и в ERP. Веднага, в момента в който заявката по някакъв начин е отразено, че има някакъв различен статус. Понеже ние сме имали така, наистина, ние същите проблеми, които и Ивайло тук беше маркирал, с това техниците да отразяват наистина нещата, които се случват по време на ремонта. Примерно, отишли са някъде на обект, върши някакъв ремонт и необходимо да се прецени дали ще се продължи с ремонта, който би струвал повече за клиента. За да може това нещо да се осъществи като комуникацията и те са отдалечени мобилни екипи на определената дестинация, да се осъществи като комуникация с технически ръководител на екипа, това става много лесно, ще те веднага могат да споделят през системата, нали, какво са направили, какво са установили, могат да се достъпят и снимки за извършените, нали, до момента или констатираните, нали, ситуации, дейности, така че става много лесно комуникацията. По отношение на контрола, също това, че се вижда, като всеки супервайзор може сам да достъпи, да види екипа му къде се намира, дали е на локацията, какъв е статуса актуалния на самата заявка, дали се е приключили зададени обект, защото всички обекти имат GPS координати и се вижда.
дали наистина са там. В системата могат да видят статуса на заявката. Съответно, тя, ако е изпълнена, се вижда и какво точно са изпълнили. Самите техници не пишат, те говорят, когато регистрират извършените дейности. Това нещо се транслитерира в протокола, така наречената работна карта. Могат да го коригират на място, когато работят. Няма нужда да ги затормозяваме много да пишат, което те по принцип не обичат, както каза Ивайло. Защото тяхния фокус, разбира се, върху това да свършат работата, за която сме ги наели. И след това има достъп да изпишат и материалите, които са вложили в самото приложение. Има такъв достъп до мобилни складове. Могат да изпишат и материали, които не им се виждат като наличности, но биха могли да допълнят. И още нещо важно за клиентите и за удовлетвореността на клиентите, могат да пишат препоръки. Препоръки, свързани с превантивната поддръжка. Препоръчваме, необходимо е. Общо взето, това мога да кажа. Благодаря ви, господин Филипова. Извинете, не ми прекъсна. Да, може да съм многословна, но наистина Напротив. ние виждаме една работеща система, която ни е много полезна за нашия бизнес. Може ли да споделите едно нещо много важно, за което сме се събрали всички тук и вярвам, че много от хората са много любопитни да чуят. Може ли да видите или да посочите ясни знаци или промяна на KPI, които се отнасят към възвръщаемостта или ефективността от сервизна дейност, благодарение на това, че вече може да организирате сервизната дейност по планиран, подреден начин? Най-лесният начин, по който ние измерваме KPI за техническа поддръжка, е свързана с спазване на сроковете, за които са поставени да се изпълнят дейностите, дали се изпълняват ремонтите с едно посещение, което и вие бяхте маркирал. Също колко заявки в един момент, във всеки един момент може да се прецени колко заявки вече излизат от срок за изпълнение, колко заявки предстоят, и това може да се направи с един много лесен анализ, който излиза от BI-а. И това се достъпва от оперативните супервайзори. Това са супервайзори на техническите екипи. Те правят ежедневно. Да. Успяхте ли да поемете повече работа с същите техници? Позволи ни да изчистим свободния ресурс. Супер. Благодаря. Да, наистина. Ако има въпроси други към всеки един, сега е момента. Имаме още малко. Благодарим, Боби. Въпрос. Благодаря, госпожо Филипова, и всеки, който има въпроси и иска да ги зададе, моля. През това време ще пусна и една анкета, която всеки, който има желание, моля да сподели контакти. Благодаря. Аз имам въпрос и коментар. Първо, поздравления за това, че сте внедрили такава система. По принцип, въобще ERP внедрявания, Field Service Management въобще и правилно сте се насочили към SBS, смисъл това, което сте постигнали. Всичките ли техници ползват решението, за да отчитат работа? Да, всички техници, да. Всички техници. От тикет системата, която идват запитвания, автоматично ли стават на задача за Field Service Management или минава през оператори, които са... Не, минава през самата тикет система, която е еднотипна с това, което и работят като приложение техниците, служи за да управляваме заявките. Бъркият вход е от клиента, т.е. той заявява ремонт или сам, зависи какъв е клиента, през системата или през нашото звено координатори. След това то достига до супервайзорите, които управляват техническите екипи. Те разпределят задачите. Това всичко се става в тикет системата и чак тогава достига като задача при самите техници в тяхното приложение. Че днес, примерно, имат 5 задачи. В който приключат задачите, те изчезват техния график.
Добре, благодаря. И още нещо, Ивайло спомена, че имат в решението си бизнес клиентски портал. Клиентите какво виждат? Имат ползвате ли от тази функционалност? Виждат ли Да, какви задачи са направени? Като... да. Всеки клиент, който има такъв достъп и сме му създали нали, изрично създаден профил, той има профил, в тикет система вижда само своите заявки, само по неговия договор и договорите, които управлява, и може да вижда протоколите от посещенията, съответно статуса на заявката. Ние сме ввели потребителски статуси, примерно започнато изпълнение, възложена, и технически изпълнена, задържана, нали, по някаква причина, за да се съгласува нещо с клиента. Това виждат клиентите. Могат да вадят също и справки за заявки. И са могат да си експортват информация за заявките, които обаче те, нали, достъпват, направо да управляват. Не на другите клиенти. Много благодаря. Моля. Заповядайте, други въпроси? Добре, аз още един въпрос тогава да задам, като съм правил думата, защото пък трябва да излизам бързо. Колко време отнема онбордването на нов технически служител, т.е. да се обучи с системата, да влезе във вашите работни процеси, да ги обучите? Горе-долу, в смисъл. Точно време не мога да ви посоча, но не е много, тъй като тези системи са лесни за ползване, дори от клиентите, които нямат, нали, Имате ли погледа на такава тези неща. И програма да мине през обучения, през като... имаме въвеждаща програма, но не отнема много време да свикнат, тъй като техниците много бързо трябва да влезат в реално изпълнение на задачите, а за да могат да ги изпълняват, те задължително трябва да отразяват това, което правят в тази система. Тоест това, което Ганчо всъщност сподели, стандарт, в който те трябва да могат да изпълняват, за да достигнат нивото на Но не е обслужване. не е трудно да го правят. Различни хора, различен капацитет, тъй като ние имаме и специализиран сервис, но имаме и обща техническа поддръжка. Не е трудно да работят и да боравят с системата. Малко отпор имаше в началото само за текущите техници, тъй като те са свикнали да работят по някакъв начин. Промяната, Да, самата промяна ги записва, но не е за толкова. Този процес се съпортва, така че преходът е плавен, няма напрежение. много благодаря. Няма някакви ескалации, такова естество. Просто трябва да са наясно как се ползва, трябва много хубаво да им се обяснява, ако трябва няколко пъти, защото те трябва да могат да отразяват извършените дейности, да иначе, нали, няма да могат да вършат до край нещата, както са им възложени. Благодаря. Моля. Други Здравейте въпроси? от мен. И аз един въпрос да задам. Да ви питам само организация, оптимизиране на този целият процес и липсата на хартия, чудесно. За какъв брой според вас дневни задачи или мобилни екипи би било от този брой да тръгне да е нужна тази система и организация? Какъв е минималният брой според вас, на който би било съдействащи и помагащи този софтуер? Към кого е въпроса само? Към вас? Да ви кажа, преди да започнем да ползваме тикет системата, при самото стартиране на компанията в този вид, имахме един фалш старт с едно приложение, в което ние трябваше да работим по подобен начин, т.е. да се въвеждат заявките, да се правят графици и да се разпределят задачи, съответно да се отчитат. Беше страшно трудно да се борави с нея. Тогава не бяха екипите, разбира се, с толкова много, колкото са в момента, и беше много трудно да се работи. Изключително трудно в момента, в който получихме възможност за този продукт, който ползваме в момента. Нещата много се промениха. Тогава се разрасна и бизнеса. Нали, увеличиха ни се екипите по цялата страна. Ние имаме екипи в цялата страна.
на различни локации. Част от тях нямат ръководител, който да стои пряко при тях на място в дадения град, а дистанционно ги управлява. И трябва да ви кажа, че нещата реално се случват. Много рядко сме имали някакви проблеми, които да прекъсне работата на приложенията. Дори да възникват такива, имаме съпорта на SBS, да може да се отрегулират и да може веднага да влезнем, да може да работим нормално. Така че възможностите са за много екипи, защото ние имаме наистина екипи в цялата страна. Особено при нас е разделение на 3 региона – Запад, Юг и Север. Разбрах, благодаря. Здравейте от мен. Ако мога и аз да отговоря, тъй като имаме опита, нали, от различни браншове, където оперира нашето решение. В смисъл, статистиката, нали, до която ние достигнахме, се установи, че над или 10 или над 10 техника. Говоря, като вече тук, нали, под екип, в един екип може да са трима, двама и така нататък. Някои компании си разделят един човек на един екип, нали, колкото и странно да звучи, но над 10, и го казвам от гледна точка, защото когато са 10 човека и нагоре, самия контрол, самото управление на техниците става доста по-сложно. Респективно от това, че имате такъв брой техници, означава, че има доста повече работа, нали, която трябва да се обслужи. Защото ако има двама човека, малко или много, в смисъл работата като обем е по-малка. И ползата, която ще усети самата компания от това решение, е доста по-голяма. Тъй като ако са 3, 4, 5 човека с Viber, с някакъв тип такава комуникация, виждаме, че хората се справят. Нали, определено мога да твърдя, че и трябва такова решение, но в смисъл компанията като такава, спрямо инвестицията, която ще направи, ползите, които ще извлече, е доста по-очебийна от това, ако са 10 техника. Поне. Това е статистика, която ние сме си извадили. Мога и да греша Да. към момента на база опита и фирмите, с които сме се срещали, къде са, разбира се, в най-различна големина. Да. За използване правилно на времето и за добрата организация е чудесно, но лично аз принципно трябва да се погрижа повече за процентите, които Ганчо говореше по-рано, за да изпитаме реалната нужда и от подобрение в софтуера. Да. Йордан иска нещо да каже, вдига ръка. Да, точно ще чак да дам думата вече, че човека отдавна. Здравейте! Аз казвам се Йордан Костелев и съм търговски директор на Mundo Services. С Борислава Филипова сме колеги. Искам да добавя някои неща, които чух и може би на господата, които зададоха въпроси. Част от това, което ще кажа, ще им отговоря на въпросите. Ще започна от последния въпрос, който зададоха, на какви екипи е необходимо. Това, което ние тръгнахме да правим, понеже като търговски директор аз съм първата стъпка да преговарям с нови клиенти, които идват в компанията. Ще ви дам пример. Конкретна банка в България има над 460 локации в цялата страна, като ние сме заети там в различни услуги. Дали е техническа поддръжка, дали е климатизация. Сами може да си представите какво са 460 локации, срок на реакция до 4 часа. Да, по движението на главата ви разбирам, че ме разбирате много правилно. Тикета, ще говоря повече за тикета, по-скоро ни отвори към партньора. Ключовото при нас е не разсъждаваме колко екипа ни трябват, за да ползваме това, а дали искаме да бъдем отворени и прозрачни към нашия партньор. Скоро с приятелите, бих казал, Иво и Александър, след толкова години, в които работиме, въведохме електронната работна карта. Това нещо изключително много ни отвори към нашия партньор. Той вижда на момента времето, което отчитаме, времето, което прекарваме на обекта, реално което ще заплати, вложените материали и нещо много важно, това е допълнителните дейности, които ние ще генерираме, които като препоръки ще ги дадем на този партньор да ги направи. Сега дали ще правим оферта, допълнителни дейности, да не влизам в тези детайли.
Това е едното. По-скоро тук на вашия въпрос бих отговорил прозрачността. Ако искате да сте максимално близо и прозрачно до вашия клиент и да го наричате партньор, необходимо е това нещо, защото всички ние вярваме на това, което виждаме на момента и може да го пипнем. Нали? Може да си говорим много, но ако мога да го пипне и да го видя, няма. Една много важна тема, която искам да кажа тук, това е, Иво мисля, че завърши с нея, с поддръжката. Ако нямаме сапорта на Иво и Сашо като компания, като екип, който имате, не можем да направим абсолютно нищо, вярвайте ми. Подобренията при нас, които ние искаме постоянно искаме това да направим, това да улесниме, процеса да го автоматизираме. Буквално, Иво, поправиме, вчера мисля, че имахме среща с вас за нова оптимизация, за ново нещо, което искаме през BI да се вижда, да следиме KPI. Ние си го представяме, не знаем още физиката дали го е измислила, но Иво и Сашо откликват на това нещо, за да работим в една и съща система, да имаме прозрачност, ние вътре да анализираме и правилно да отчитаме към нашия клиент и партньор. Така че поддръжката, която имаме последваща, е много важна и ви я казвам като потребител. Може би тиките, Алекс, кажи тиките, които генерирам аз към вас. От саппорта след това няма по-добро представяне за продукта, да ви кажа честно, за което поздравление на вашия изказ към Просто исках да го кажа като нещо, което аз го изпитвам всеки Божи ден. Изключително е важно и задавайте въпроси, аз се намесих, но просто исках това да го кажа, защото работа от самото на 2 септември 2017 въведоха колегите тази система при нас. Никога не го забравя този сублимен момент. Супер, аз не исках да ви прекъсвам по никакъв начин. Прескочихме времето, което сме обявили от 1 час и аз наистина много уважавам и се опитвам да държим нещата в контрол, но тъй като наистина думите, които бяха последните и информацията беше много полезна и силна, не си позволих да ви прекъсна, но е време вече наистина да се ориентираме към приключване, за да не губим ценно време и да позволим на хората да си организират и да действат по дневните си задачи, така както са ги планирали, да не объркваме дневния план, в което е всъщност и смисъла на всичко днес, което говорим. Добре, страхотно, благодаря ви на всички, благодаря за хората, които имаха интерес и се включиха, благодаря за споделената информация. Както вече обещах, всичко това се записва и ще бъде качено и достъпно за всеки един, който иска да го прегледа за по-нататък. Ако имате въпроси, сигурен съм, че говоря от всеки един тук. Моля, не се колебайте да се свържете с всеки един от нас. Благодаря ви. Лек ден на всички. Благодаря ми, ние. Чао. Аз Чао, лек ден!